Здравейте на всички участници в вебинара. Днес ще ви представим учебникът по математика за пети клас на издателство Просвета Плюс. Преди да започнем, нека да ви се представим. Казвам се Петинка Цанкова и съм главен мултимедиан дизайнер в Просвета Либри. Това е дъщерната фирма на издателство Просвета, която изработва всички иновационни и интерактивни продукти на издателство Просвета – в това число поддържа уебсайтовете на издателството, организира и провежда уебинарите, както и изработва всички електронни учебници на издателство Просвета. С мен тази вечер е и Юлия Нинова, доцент доктор Юлия Нинова, която е един от авторите на комплекта по математика за пети клас на издателство Просвета Плюс. Нека тя сега да се представи и ще направи Презентация на учебният комплект по математика. Здравейте, колеги, и от мен. Аз съм Юлия Нинова, един от авторите на комплекта по математика за пети клас на издателство Просвета Плюс, дългогодишен преподавател в катедрата по методика на обучението по математика в факултета по математика и информатика на Софийския университет. На екрана се вижда останалата част от авторския колектив на а, този комплект. Снежинка Мататиева по настоящем е редактор в издателство Просвета, бивш експерт по математика в а, Министерството на просветата. Станислава Петкова, бивш преподавател в Факултета по математика на Софийския университет, Николай Райков, бивш експерт по математика в Министерството на просветата. Рецензенти на учебника Сатинка Бонина, учител в 133-то столично училище и Румяна Блянгова, учител в 119-то столично училище. Учебният комплект, който ще ви представим, съдържа учебник печатен вариант, учебник електронен вариант, две учебни тетрадки, две учебни тетрадки, книга за учителя, и сборник с примерни контролни работи. Преди да започнем с представянето на учебника, ще се обърна към някои изисквания към съдържанието на учебника, отразени в наредба номер 6. Познаването на тези изисквания е една необходима предпоставка за реална оценка на учебника, на реализацията на учебното съдържание и за обосновани избор. Ще фиксирам само някои от тези изисквания. Учебното съдържание в учебника трябва да съответства изцяло на учебната програма. Учебното съдържание да отговаря на съвременното състояние на науката данните да са точни, актуални, да, се показ... да са точно посочени източниците, от които е взета тази информация, съответната информация, да е на лице балансираност на информацията, предвидена за нови знания и информацията, която се дава на учениците в рамките на преговорните уроци, упражненията или пък останалите други форми. И другото последно условие е да са налице да на условия за насърчаване, самостоятелното търсене на учениците на информация от различни източници. Разпределението на часовете по теми е показано на този екран. Съгласно учебният план, в пети клас учениците изучават математика в рамките на 136 учебни часа. Част от тези часове са разпределени по темите, както е посочено. Авторския колектив е преценил, че темите обикновени дроби, десетични дроби, и двете теми, съдържащи геометрични знания, са почти равностойни и затова са равностойно поставени с часове. Темите в учебника са изложени в тази последователност, в която са изложени и в учебната програма. На този екран се виждат двете таблици за съпоставка на времето, което се предвижда съгласно учебната програма за нови знания, за упражнения и за контрол и как това е реализирано в учебника. Съгласно препоръчителното разпределение, дадено в учебната програма по математика, за нови знания трябва да се отделят до 60% от часовете за преговор над 32% за контрол до 8%. Как е реализирано в учебника за нови знания 51%, за упражнение и преговор 37%, за контрол 8%. Тази съпоставка показва, че реализацията на съдържанието в учебника отговаря напълно на препоръчителното разпределение, в, дадено в учебната програма. Започваме представенето на комплекта с учебника. Както се вижда от корицата на учебника и от авторския колектив, който ви представих, този учебник се явява наследник – на стария учебник по математика на издателство Просвета, който се ползва и до момента. При реализиране на съдържанието са използвани няколко типа уроци. Започваме с уроците за нови знания. Тъй като в 6 класа обучението е задачово, новите знания на учениците се дават чрез задачи. Тези задачи са поставени на жълт фон. Ако с решаването на тази задача се установяват някакви теоретични знания. Тези теоретични знания са поставени в зелен фон. Ако при разглеждането на това теоретично знание се достига до въвеждане на някакви нови понятия, термините на новите понятия са дадени в синьото облаче, както и в стария учебник. Тези нови знания се упражняват с задачи. Тези задачи са поставени а, след задачата на жълт фон и те са в рамките на две или три задачи. Ако теоретичното знание допуска разглеждане на права и обратна задача, задължително двете задачи са разгледани. В а, тези уроци не трябва да се включват повече от три елемента нови знания, защото съгласно теоретични изследвания, ако елементите нови знания са три, то 7 са наброи задачите, с които тези теоретични знания се упражняват най-много веднъж, по-отделно или комбинирано. Заедно с трите задачи нови знания се получават минимум 10 задачи, които в някой случай при някое специално конкретно съдържание не могат да бъдат реализирани в рамките на един учебен час. В края на урока, в дясната страница на урока е е поставена рубриката задачи. Тук са включени задачи, с които се упражняват знанията от урока, както по съдържание, така и по степен на сложност. И от теоретическа гледна точка те не се различават от задачите, които са разгледани в урока. Уроците са разположени на един разтвор на книгата. Обикновено те са с един номер. Няколко изключения има в учебника, при които уроците са направени с, са, са дадени с двойна номерация. Такъв е урока, който в момента виждате на екрана. В а... Годишното тематично разпределение и в книгата за учителя е казано, че първият от тези уроци трябва да е за нови знания, а вторият е практически за практически знания, за практически упражнения. Тази тема, която в момента виждате, тя допуска реализирането на такъв урок за практически упражнения, защото учениците в рамките на този втори учебен час. Могат да разглеждат конкретни развивти, могат да разпознават развивци, могат да разпознават тела. Развивки, да конструират, да моделират тела или пък да разпознават развивка, да разпознават по какъв начин, при какво разрязване е получена съответната развивка. Така че в рамките на подобен контекст може да се реализира този урок за практически знания. Следващият тип уроци са всъщност, ще, ще ги прескочим, са уроците за упражнение. Тези уроци не съдържат нови знания. Те съдържат една, един набор от задачи за упражняване на знанията, освоени в предишните часове, както и задачи с практическа ориентация. Целта на тези задачи е да се покаже практическото приложение на тези знания. Този набор от задачи не са случайно дадени. Те са проследени както по отношение на степен на сложност, така и по отношение на наредба. В някои от тези уроци са включени и задачи с повишена трудност. Както традиционно знаем, тези задачи се означават с звездичка. Те не са задължителни и представляват предизвикателство за ученици, които желаят да се занимават допълнително. Другият тип уроци са обобщаващите уроци. Те са разположени обикновено, както другите уроци, на един разтвор на учебника и съдържат синтезирано теоретичните знания от съответната тема. В урока, който виждате в дясно, към теоретичните знания са дадени доста конкретни примери. В урока, който виждате отляво, такива конкретни примери не са дадени, защото е дадена информацията малко по-синтезирано. Тъй като тези уроци имат справочен характер, то непосредствено след тях следват така наречените преговорни уроци, които съдържат задачи върху целия раздел, върху цялата тема. И в методическото ръководство, в книгата за учителя и в препоръчителното годишно разпределение се препоръчва този урок и предишния да се разглеждат паралелно в рамките на два учебни часа. Един такъв преговорен урок завършва задължително с самоконтрол, направен в два варианта, който се предшества от серия тестови задачи. Другото изискване към учебника е да има, да има апарат за ориентиране и апарат за освояване на знанията, като в този апарат за освояване на знанията трябва да бъдат включени задачи с различна степен на сложност задачи, които стимулират самостоятелната или груповата изследователска работа на учениците. Какви са видовете задачи, които са използвани при реализация на съдържанието в учебника? Това са задачите за освояване на новите знания. От върху зеленото кръгче, практическите задачи, които вече споменахме, и задачите с повишена трудност. Тук е дадена а, легендата, част от а, почти всички, част от тях споменах, а, но също така а, в учебника са включени и достатъчно голям набор от а, задачи готов чертеж за а, разпознаване на обекти от обема на понятието, което е твърде важно, както е този пример а, а, първият, така и вторият, само че те са с различни знаци и означени, тъй като този пример е непосредствено, след, непосредствено поставен след теорията, а този пример е малко по-късно даден в реализацията на съдържанието за а, самостоятелен контрол на знанията на учениците. Така че другия тип задачи са задачите за ето тези с избираемо отговор. Те са дадени по този начин. Задача 7 на лявата страна на екрана е мартирана за това, защото към текста на задачата е добавен линк, който препраща учениците да направят справка в интернет средата, за да видят доколко това резултата, който са получили от решението на задачата, съответства на действителната площ на Унгария. В учебника са включени не само задачи с избираем отговор, включени са и задачи за попълване на пропусти в текста. Авторския колектив при реализирането на съдържанието Реши да има различни по формат задачи, защото учениците ще се срещнат с тези различни по формат задачи в седми клас на изпита за външно оценяване. Така че в този случай това, което се тества е откриване на успоредни и перпендикулярни прави върху част от картата на Град Стара Загора. В учебника са включени и няколко задачи за избиране на изгодна оферта, за да се покаже, че обучението по математика може да води и до подобно формиране на учениците. Това е също задача за попълване на пропусти в текста. В учебника са включени и задачи с наименования – каквито учениците също ще срещнат на предстоящия изпит в седми клас при сегашния формат на изпита. Тези задачи са многословни, за това, защото трябва да се опише реалната среда, трябва да се опише и модела, по който ще се реши задачата. Задача с име е и задачата зрителна измама. В учебника също са включени няколко такива задачи, за да се покаже на учениците, че опитът и наблюдението като емпирични методи водят, могат да водят до зрителна или някаква друга измама. В учебната програма по математика, както и в това, което прочетах от наредба номер 6, се препоръчва учениците да на учениците да се поставят задачи и проекти. Това са няколко примера. В учебника са дадени по една задача към съответната тема, затова, защото те изискват повече време за работа. Работата върху тези теми и върху тези задачи може да бъде колективна или самостоятелна. В някои от тези задачи са дадени малко по-подробно стъпките, които трябва да извършат учениците. В задачата в ляво е дадена таблицата, с помощта на която учениците трябва да сравнят доколко измереното вкъщи разстояние съответства на тези хигиенни изисквания. В тази задача не са дадени такива подробни указания, защото се смята, че тя е близка Семейният бюджет и проблема за семейния бюджет е близък до а, бита на ученика. Включени са задачи с разнообразно а, сюжетно съдържание за осъществяване на междупредметни връзки. На екрана се вижда задача свързана с а, а, здравословния живот а, а, на ученика, задача свързана с компютърна игра, близка до бита на ученика. Задача свързана с обучението по музика, задача свързана с обучението по география. В учебника са включени и задачи на спортна тематика, като те са придружени с информация за български спортисти, които имат значителни постижения в съответната област, както се вижда в този случай дадена е информация за Тереза Маринова и за Ива Пранджева. В учебника са включени и подобни на тази задача, които не носят нова информация, независимо, че са върху на жълт фон, но това са систематизиращи задачи, които описват основните типове задачи, посочени отдолу като Тип задача и са конкретизирани с съответни примери, но в една и съща среда, за да може да се види разликата и да се съпоставят. На тази таблица е дадена една богата информация за това как са разпределени уроците по типове в съответните теми. Това се вижда в тази колона. Как са разпределени задачите според дидактическите им функции на първия ред на таблицата? В най-дясната колона е даден сумарния брой задачи към съответните теми, и най-накрая в долния десен ъгъл е даден общият брой на задачите, в които а, са дадени в учебника. Това показва, че учебника е снабден с а, едно значително количество задачи и. Дава възможност да бъде използвана без някакви допълнителни пособия. Наредба номер 6 изисква наличие на апарат за ориентиране, наличие на допълнителни текстове като информация. На тези моменти също ще обърна внимание. На този екран виждате част от ориентировачния апарат на учебника. Това, което за задачите не съм споменала до момента, е, че задачите, които изискват по-сложни технически а, пресмятания, са снабдени с символа за калкулатор. Тези два символа ги обясних. Не съм обяснил откъснатите лищета синьо и а, бежево. На синьото лище се записват коментарни текстове или допълнителна информация в рубриката Знаете ли че. А на отбежевото откъснато лище са дадени опътвания или части от решения на задача. Към ориентировачния апарат на учебника се допълва съдържанието, което в случая е дадено в началото. Дадена ни са отговори в края на учебника от предходни срещи с колеги в страната. На тези срещи се изказваше препоръка от страна на колегите да се добавят повече отговори на повече задачи и тези отговори да не са непосредствено след задачите, както е в стария вариант на учебника. Така че сега са дадени наистина много повече отговори на задачите и те са поставени в края на учебник. Към ориентировачния апарат на учебника спадат и различните подзаглавия, различните шрифтове, различни Чните оцветявания по отношение на оформянето на учебника. Съгласно това, което се казва в наредба номер 6, е картинните съобщения да са напълно адекватни на текстовите съобщения. Учебникът е иллюстриран с снимки, които са с много добро качество, както се вижда, и доставят истинска естетическа наслада. Освен тези снимки, освен снимките, са използвани графити, диаграми а, и други графични изображения, но във всички Случаи, тези съобщения, тази информация, която носят, тези графични изображения е напълно адекватна на текстовите съобщения. Тоест няма самоцелно поставени картинки или други графични изображения. Към комплекта спадат и двете учебни тетрати. Двете тетрати съдържат задачи за почти всички уроци от учебника. Средно задачите са по 2-3 за урок. Задачите са разработени в такава форма, че учениците могат да пишат, могат да оцветяват, могат да чертаят. Особено цедни в този случай, според нас авторите на учебника, смятаме, че са задачите, които са свързани с новата терминология, за това защото по този начин учениците заучават специфичната терминология на езика, която трябва да могат да ползват и която им е необходима, за да могат да възприемат информацията. Книгата за учителя е другото пособие от комплекта. Тя е разработена с специална, с фиксирана структура. Книгата за учителя започва с общо представяне на комплекта. След това следват тези таблици, които показах, сравнителната таблица, как са разпределени часовете и голямата многоцветна таблица, която показва как са разпределени Видовете уроци по съответните теми, как са разпределени задачите според техните дидактически функции към съответните теми. След това следват примерни разработки по теми. Всяка една от тези примерни разработки започва с извлечение от държавните образователни изисквания, като това извлечение е направено така, че са взети стандарти или изцяло, или части от стандартите от съответните области на компетентност, които имат отношение към темата, която се разглежда. Това е таблицата, с която започва методическите бележки към темата основни геометрични фигури. След това следва. Излечение от учебната програма, като това извлечение съдържа трите колони, които са в учебната програма, отнасящи се до съответната тема. Първата колона определя съдържанието, втората определя уменията и компетентностите, които трябва да постигнат учениците, а в последната колона е минималния набор от нови понятия, които учениците трябва да освоят в рамките на тази тема. След това следват примерни разработки по Първоначалната идея на авторския колектив беше в тези примерни разработки да се поставят малко повече рубрики, за да може по-всеобхватно да се обхване процеса на обучение и да може по-всеобхватно да бъде подпомогната дейността на колегите. Оказва се, че част от тези рубрики се повтарят, се дублират с рубриките от годишното тематично разпределение, което е направено по формата, предвиден или даден с наредба номер 5. Затова тези рубрики бяха редуцирани и останаха двете, които стоят на екрана. В рубриката за учителя се посочва основната образователна цел на урока, какво трябва да се направи като предварителна подготовка, Готовка, какви са необходимите знания за учениците, какво се очаква да постигнат учениците и евентуално какви средства могат да използват. В рубриката Ход на урока не се дава пълен сценарий на урока, а се дават. Някакви методически бележки към фрагменти от урока, които авторския колектив е преценил, че са е, необходими и е целесообразно да бъдат поставени. Относно понятията, относно препоръчителния контекст и дейности, са направени препратки към годишното тематично разпределение, което е отпечатано в края на книгата за учителя. Това, което е нов елемент в книгата за учителя, са таблици подобни на тази, като таблиците са конструирани последният начин. В тази колона са дадени компетентностите, които трябва да придобият учениците при изучаване на съответната тема, а кръщетата Означават къде започват въвеждането на тези знания, формирането на тези умения и къде по-натам тези знания и умения се поддържат, а отгоре стоят номерата на уроците. Така изглежда таблицата за последната тема Геометрични тела, тъй като тя е най-малка, обемът на знанието е най-малко в тази тема и е, тя се побира на, е, в рамките на този екран. Накрая, както вече казах, в книгата за учителя е дадено годишното тематично разпределение, което а, вие добре познавате. Структурирано е точно по рубриките, които са дадени и предвидени в наредбата, която цитирах преди малко. Другият елемент на комплекта е сборника а, от контролни работи. Авторския колектив е част от авторския колектив на учебника, който споменах преди малко. В този сборник са включени контролни работи на три нива. Всичките контролни работи и са по два варианта. Всичките са оформени по един и същи начин. Започват с това каре, в което се изписва името на ученика, броят на точките. Формула за пресмятане, за прехвър... прехвърляне на точките в шестобална оценка. Тази формула се мени, защото тя при различните контролни на различните нива, броята, общият брой на точките е различен. В дясното каре с подписа си родителя удостоверява, че е информиран за постиженията на неговото дете. Контролните на ниво А са. Кратки контролни, които се предполагат, че ще бъдат реализирани в рамките на 10-15 минути. Те съдържат две задачи с избираем отговор една задача с свободен отговор и една задача с обосновано изписване на решението на задачата. Отношението на трите типа задачи в този случай при този вид контролни, при контролните на това ниво, отношението е две към едно към едно. В дясно, както се вижда, са дадени точките, които ученика ще получи при правилно решение на задачата, така че той предварително е информиран за е, приблизително информиран за своите постижения. За всички контролни на всички нива са е, включени задачи от трите формата, само че отношението на тези задачи е различно. Това е пример на контролно от второто ниво. Задачите си избираем отговор са 4, макар че тук три са посочени. Задачата с свободен отговор е една и задачата, в която трябва да се изпише обосновано решението е също една. Така че в този случай отношението на трите формата задачи е 4 към 1 към 1. Едночасовите контролни работи съдържат по 12 задачи, разпределени в различно отношение, 4 към 1 към 1 или 2 към 1 към 1, в зависимост от тематиката на съдържанието и в зависимост от сложността на задачите. В този случай, този пример, който разглеждаме. Имаме 6 задачи с избираем отговор и по 3 задачи с свободен отговор и 3 задачи с подробно изписване на решението. Следващият елемент на комплекта е учебникът електронен вариант. Учебникът, електронният вариант на учебника е снабден с над 120 електронни ресурса, които са изработени, както вече стана ясно, от специализираното звено. Към издателство Просвета. Така че сега ще разгледаме някой от електронните ресурси, които ще коментираме както от съдържателна гледна точка, така и колегата Цанкова от техническа гледна точка. Нека да започнем с това, че на пръв поглед електронният учебник визуално изглежда така, както хартиеният учебник. Цялото съдържание на хартияния учебник е включено и тук в електронния учебник. Само, че тук има и доста допълнителни неща. Най-напред ще ви обърна внимание на ето тези заградени области с малки зелени ъгълчета. Това са зоните, всяка от които може само с едно кликване на мишката да се увеличи тази зона от учебника. Така че учителят, когато преподава в клас, да е много лесно да а, покаже конкретна част от учебника, да преподаде своя урок или пък да препита учениците върху дадена задача по същия начин, кликвайки върху а, заградената област с тази задача. И хубавото тук, за разлика от учебника, в който не може да се драска и да се пише, че а, прожектирайки електронния учебник на бялата дъска а, там може а, ученикът веднага да отбележи, кой в случая е верният отговор. Освен тези зонирани области, в електронния учебник има и множество иконки ето от този тип. Които с мишката, като минем на тях, се появява подсказка, която веднага ни казва всъщност тази задача или този ресурс с каква точно тема е. Сега ще ви покажа няколко различни типове задачи, които освен това са направени и по различни типове шаблони. Виждаме задача, която е от признаци за делимост на числата. Този шаблон, който е използван в случая, е шаблон за съответствие. От лявата страна имаме трицифрени числа, а от дясната страна всъщност е оказано дали числото се дели на 2, на 10 или на 5. Свързването между лявата и дясната част на ресурса става просто с кликване върху даденото число – и ето сега аз отбелязвам, че 540 се дели на 10, както и 450 също се дели на 10, а 405 се дели на 5. Веднага можем да проверим дали съм отговорила правилно и дали евентуално не съм пропуснала нещо в моя отговор. Това става от бутончето, на което като подсказка виждате, че пише проверка. Кликваме на него и виждаме че отговорите, които аз съм задала, наистина са правилни. Тоест, системата отбелязала, че имаме три правилни отговора, но имам пет липсващи отговора и веднага се вижда, че резултатът от моя отговор е 38%. Този панел, ако пречи на видимостта на част от задачата, може също да се премести. Освен това, виждате в долната част че тази задача включва в себе си не само едно, а във случая две упражнения. По същия начин, само че тук трябва детето много внимателно да обърне внимание, че от дясната страна колонката вече не е дели се на пет, а не се дели на пет. Тоест, ето сега аз набързо ще дам някакви отговори. Веднага виждам, че един от тези отговори е правилен, един е грешен и три липсващи и по тази причина всъщност моят резултат е, за съжаление, нула. А, освен, че мога да проверя това, мога да проверя и кой е верният отговор. Кликвайки върху този знак с тикчето, виждаме кои са верните отговори. А с знака, който е означен с сума, кликвайки там, виждаме цялостната успеваемост за двете упражнения в тази задача взети заедно. Т.е. тук вече са дадени общия брой правилни отговори, общия брой грешни отговори, липсващи, както и че общия резултат от моите отговори за двете упражнения е 25%. Така, може би преди да минем към следващата, тук исках да добавя, че избора на шаблона е твърде удачен за, за тази задача, за защото става дума за двойка числа, които се намират в релация и, или не са в релация и това всъщност със свързването се иллюстрира точно на практика, на практика нещата. Да. Така, подсказката ни казва, че следващия ресурс също е от признаци за делимост, но веднага забелязваме, че тук шаблона е съвсем различен. Тук нямаме съответствие, а всъщност шаблона е за свободно избираем отговор, като... А, всъщност, ако прочетем съвсем внимателно както условието на задачата, така и възможните отговори, ще видим, че верните отговори са повече от един. А, отбелязва се просто с кликване върху верния отговор. Така, всяка сметка по-отделно може с бъкноти от 5 лева. Общата сума може. Нарочно не отговарям на всички, за да видите, че ето, веднага електронния учебник вижда, че имам два правилни и един липсващ отговор. Както и, че резултатът ми е 67%. Тъй като упражнението тук е едно, като кликнем на сума, отговорите ще бъдат абсолютно същите. А, можем да видим и верните отговори, кликвайки върху тикчето. И, освен това, този тип шаблони, хубавото е, че с ето този бутон, кликвайки върху него, във всеки един момент ние разбъркваме верните отговори, възможните отговори. Така че децата не могат предварително да запомнят, че верните отговори са примерно 1, 2 и 3, а всеки път те ще трябва изцяло да прочитат условието и така да решат задачата. Така се предпазваме всъщност от приписване. Сега ще ви покажа една задача, която е за намиране на общ делител и най-малък най общ делител. Този шаблон е съвсем различен от предишните. Тук всъщност използваме понятията за обединение и сечение на множества, като трябва в това зелено поле да сложим простите делители на 42. Кажем ето аз слагам така числото 2, слагам и числото 7, обаче тук виждаме, че в другото е, множество трябва да сложим простите делители на 70. А пък 7 също е прост делител и на 70, т.е. аз ще го сложа тук в сечението на тези две е, множества. 5, 70 се дели на 5. Така, и нека да видим сега. Виждаме, че абсолютно вярно съм посочила, но имам един липсващ отговор. Ето сега, кликвайки върху текчето, виждаме и кои са верните отговори на нашата задача. А, виждаме че в долната част, че. Тук вече са включени не само едно, две, ми даже цели четири упражнения. Като четвъртото нарочно избрах и него, защото а, то е малко по-особено. Същност, виждайки тая картинка отгоре, може да се заблудим и да помислим, че шаблона е също за сечение или объединение на множества. Но това поле тук отдолу ни подсказва, че всъщност, прочитайки задачата, намерете най-големият общ прост делител на числата 15 и 30. Тук в това поле ще трябва от клавиатурата да въведем най-големият общ прост делител. И веднага проверявам и виждам, че правилно съм отговорила на, за, на задачата. Със сумата по същия начин проверяваме общата успеваемост за всичките упражнения, включени в тази задача. Така аз искам да добавя нещо към тази задача, към този, този набор от задачи. Добре, известно е на авторския колектив и на всички останали, които са работили по този ресурс, че учениците в пети клас явно множество и операции с множество не изучават. Но тази среда е благоприятна за откриването на общите делители. На общите кратни на числа, така че функцията на тези представяне или на използване на множествата за представяне на тези задачи по-скоро е пропедевтична. Тези знания официално са включени в учебната програма за 6 клас и там вече се явяват също така една добра среда за. Повторение на знанията, свързани с делимостта. Знанията за най-голям общ делител и най-малко общо кратно. Така че тези неща съзнателно са правени и са отчетени тези знания, които са включени в учебната програма и които са включени в следващата учебна програма. А, ето сега. Идваме към тези задачи, които в презентацията доцент Нинова спомена: задачите, които са за самоконтрол, тестовите задачи. Тук сега ще ви покажа някои от използваните шаблони. В случая имаме няколко възможни отговора, от които обаче, за разлика от предишния случай, тук верният отговор е само един. И децата трябва, прочитайки условието на задачата, да кликнат върху този Верен отговор. Ето, аз сега кликвам и виждаме, че правилният отговор наистина е този. Веднага можем да проверим. Тук вече са включени много повече задачи, така че децата не само в час учителят може да изпита и да види доколко те правилно пресмятат с обикновените дроби но и в а, къщи, а, под формата на самоконтрол, те могат да се проверят дали са разбрали а, съответните знания за обикновени дроби. Всъщност са включени всички задачи от самоконтрола. Всички задачи да. от самоконтрола, да. Но за разлика от хартияния учебник, където нали ние не можем да драскаме, тук а, а, първо можем да отбелязваме нали кой е верния отговор, и освен това, веднага можем да проверим дали вярно сме отговорили. Не е нужно да отиваме на последните страници на учебника и да проверяваме верния отговор. Веднага го виждаме на момента. И а, отворих този ресурс, защото той е направен с съвсем различен от до сега показаните шаблони. А, тук става въпрос за подреждане на числата. В математиката този шаблон а, доста добре се използва за подреждане в възходящ или нисходящ ред. Тук трябва да започнем от най-малкото число. Ами, нека да пробваме да видим доколко сега ще ги наредя. Айде да кажем, да, ето това, така. Да, да а, всъщност имам три правилни, три грешни, и затова резултатът ми е 50%. И веднага виждаме, кой е правилният отговор на тази задача. Така, още едно изречение искам да вметна към този шаблон. И този шаблон е а, доста удачен или изцяло удачен за този тип задача, защото тук става дума за сравняване на две числа и се вижда, че това сравняване многократно може да бъде правено по двойки, за да се получи правилната наредба. Така, че избора на шаблона за тази задача е много удачен. Да, всъщност тук въжи правилото за разбъркване, т.е. Да. при всяко следващо отваряне на задачата или при кликване на бутончето за разбъркване на отговори, всичките дроби се разместват, така че децата няма как предварително да запомнят кое след кое е било поставено и да наизустят а, направо отговора. А сега се прехвърляме на друга тема, Uh, става дума за закръгляване на числа. И тук ще ви покажа uh, един съвсем различен от досега показваните, uh, съвсем различен тип ресурси от досега показваните. Uh, тези ресурси, виждате, че са съвсем различна иконка. Те са направени като анимация и трябва с помощта на мишката учениците да закачат към локомотива вагоните, които, чието стойности се закръгляват с точност до 0,01. И нека да пробваме да видим. Ако сложа нещо грешно, то веднага се връща на местото. И... Така. Ето така, подредихме всички верни числа, отговарящи на условието на задачата, и след като продължим, стигаме и до правилото. Закръгляме с точност 0,01, като записваме всички цифри до стотните включително. Ако цифрата на хилядните е 0, 1, 2, 3 или 4, то стотните не се променят. Ако цифрата на хилядните е 5, 6, 7, 8 или 9, то стотните се увеличават с едно. Ето един ресурс, в който имаме таблица. Това е таблицата от учебника, ако не да. се лъжа. Да да, да, да. Само, че тъй като в учебника нямаме право да пишем, ето тук можем, директно с помощта на мишката, да поставяме зададените предварително а, верни стойности. И аз сега. Разбира се, децата трябва предварително в тетрадките си да, да пресметнат, ги да. Ако се затрудняват на ум, най-вероятно ще се затруднят а, нали, на ум да ги пресметнат и да поставят отговорите. Ето по този начин. Веднага виждаме, че тези. Две числа съм ги поставила на правилното място, но останалите четири липсват. И ето с кликване върху това бутонче, веднага виждаме къде са правилните места и на останалите десетични дроби. Така, искам да кажа още две думи към а, този ресурс. А, тук имаме допълнителна информация за разлика от учебника това е стилизираното представене на трите етапа на тройния скок, който подсказва или дава допълнителна информация, за да може да се прочете и разбере таблицата. От теоретична гледна точка тази задача е свързана с събиране на десетични дроби и изваждане на десетични дроби. Така че тя не е сложно от теоретическа гледна точка, но дава тази допълнителна информация, която няма в учебник, в печатния вариант на учебник. Да, и тук пропуснах да кажа, че тук въжи а, същото правило, както и за останалите шаблони, че имаме бутон за разбъркване и числата, които се появяват долу и които трябва да влачим с мишката, всеки път се появяват на различни места, така че да, не се, да няма начин как предварително да се запомни а, верните позиции на числата. И ето още а, няколко анимации, които са много подходящи за преподаване на новия материал в клас. А, тук сме улеснили учителите, за да а, децата по-лесно да възприемат а, по какъв начин се събират и изваждат отсечки. Ето сега ще демонстрирам един от тези ресурси. Върху Лъч, с начало О Нанасяме последователно отсечката А от точка О до точка П и отсечката Б от точка П до точка К. Отсечката ОК се нарича сбор на отсечките А и Б и се записва ОК равно на А плюс Б. По този начин всъщност се анимация на анимации за разлика на отсечки. Сега ще ви покажа още една анимация, която демонстрира по какъв начин да изчертаем височина в остроъгълен триъгълник. Такива анимации има направени и за начертаване на височини в тъплоъгълен или правоъгълен триъгълник. Това е една дейност, която се нуждае от допълнителни упражнения и в печатния вариант на учебника към тази тема са дадени два учебни часа. Един е за практически занимания, за практически упражнения, тъй като учениците се затрудняват при изчертаването на височините в триъгълник. Така и един също много важен учебен материал – е за мерните единици. В случай ще ви покажа една анимация, която демонстрира мерните единици за лице. Така че нагледно децата да видят връзката между квадратен дециметър и квадратен метър. Подобна анимация има направена и за мерните единици Кубични. кубични, да. Т.е. връзката между кубичен сантиметр, дециметр и метър. Ето и връзката между квадратен дециметр и квадратен сантиметр. И тук вече нагледно е дадена точно съотношението между квадратните милиметри, сантиметри, дециметри и метри. Да покажем и тази таблицата. А, а, долу. Тази. тази ли? Да. В този учебник е дадена и една друга среда за а, формиране на уменията, за преминаване от една мерна единица в друга. Тази среда са таблици подобни на тази, която виждате на екрана. Такива таблици са направени при линейните мерни единици, при квадратните мерни единици, при кубичните мерни единици, само че при линейните мерни единици вертикалните колонти са. По една, при квадратните, както виждате, вертикалните колонки са по две, при кубичните, естествено, вертикалните колонки са по три, което обяснява предишните, кое, което всъщност се базира на предишните а, иллюстрации, показани с операторите. Това е една среда, която, в която а, чисто механично учениците могат да преминават от една мерна единица в друга, съседна на нея, чрез а, преместване на механично на десетичната запетая а, съответния брой позиции на ляво или съответния брой позиции на дясно. Така че в учебника са дадени различни среди. А, ученикът а, избира някаква среда, която а, му допада, но това са еквивалентни а, една на друга среди, за формиране на тези умения, които са трудни за учениците. Така, и накрая на нашата презентация на електронния учебник ще ви покажа нещо изключително интересно за да докажа защо наричаме нашите електронни учебници, че са триизмерни, че са 3D, защото във всеки един от електронните ни учебници са включени множество 3D визуализации и анимации, благодарение на които децата много по-лесно могат да възприемат някои обекти, понятия. В случая ви показвам урока, който е за куб, а, ето с тази триизмерна визуализация. Ще изключим звука. А, много лесно учителят може да представи всички елементи на куба. Като отдолу, тук в табовете, кликвайки върху тях, това са върховете. Разбира се, може с помощта на мишката да се покажат от всички страни. Кликвайки върху ето тази малка ръкописна буква А, веднага излизат и техните обозначения. Ето ги и ръбовете, съответно стените. Завъртаме ги да ги видим от всички страни. Съответните стени и диагоналите на стените също могат да се видят. И след като вече сме запознали учениците с Куба като геометрично тяло, можем да направим различни упражнения, свързани с Куба. Ето го също нашия Куб. А тук отдолу имаме различни игри. Трябва да кликне върху стената, която се определя от върховете DG и H. Нека да завъртим. Ето. И веднага виждаме, че отговорът ни е правилен. По този начин имаме по 6 такива въпроси и накрая всъщност ни дават отговор на дали доколко правилно сме се справили с тази игра. И още една игра, която е свързана с понятието куб. Дадени са различни видове развивки на геометричното тяло куб. И след като учениците се запознаят с тях, можем да им организираме една игра – като те трябва да кликнат върху тази развивка, която според тях е, може да образува куп. Ето, този път сгреших. Веднага не се показва кое е правилното решение. И веднага системата отчита, че имам един верен и един грешен отговор. Ето, този начин може веднага да се упражним и да видим дали сме си научили правилно урок. Това е, е от нас. Очакваме въпроси. Уважаеми зрители, в момента нашите лектори очакват вашите въпроси. Може да ги задавате писменно в секция въпроси. Ако след края на вебинара възникнат допълнителни въпроси, може да ни ги изпратите на имейл webinar.memonscola.bg. Постъпили са няколко въпроса. Първият е как може да получим достъп до електронния вариант на учебник? На този въпрос ще отговори госпожа Цанкова. За учителите, които вече разполагат с хартияния учебник на издателство Просвета Плюс, на гърба а, на хартиения учебник има код, чрез който през сайта учебник те могат да получат електронния вариант на този учебник. За всички останали, и за учениците, и за родителите, всеки от вас може да си закупи електронният вариант на този учебник. Достатъчно е само да, си, да направи регистрация на сайта e-учебник.bg. След като си направи регистрация, може да направи заявка за електронния учебник и да го плати чрез SMS, така че ще може да го използва в продължение на една година от закупуване на електронния учебник. Другият въпрос, който е, е получен е по какво се различава този вариант на учебника от стария вариант на учебника. Е, новия вариант на учебника се различава от стария вариант по това, че е, доста са усъвременени сюжетните линии на задачите, усъвременени са е, задачите по формат, както вече казах в презентацията, включени са различни по формат задачи, за да може учениците още от пети клас да се подготвят за предстоящия изпит за седми клас. В останалата част от изложението на съдържанието, учебника е запазил старата си визия, така че това са новите елементи и другите нови елементи са електронните ресурси. Третият въпрос, който е пристигнал, кога ще бъде на пазара сборникът, който беше представен? Сборникът е почти готов и скоро ще бъде на пазара. Това са въпросите. От нас благодарим ви за отделеното време. И до нови срещи. Благодаря ви, следете сайтовете на издателство Просвета и участвайте и в другите наши вебинари. Благодарим ви, че избирате Просвета.